Здравейте, аз съм Маргарита Петкова от марката за чиста храна. За първи ден от месеци при нас е хубаво времето и подходящо за резидба, затова се опитваме да наваксваме с резидбата при овошките. Това е и причината именно днес, когато употребяваме овощарската замазка Arbocol Silver, да ви покажем как точно се нанася и как точно изглежда, тъй като имахме много запитвания от наши клиенти и партньори. Всъщност Arbocol Silver е първият продукт, чрез който достигнахме до марката Verde Vivo, тъй като преди години на нас ни се наложи да подновяваме стари овощни дървета и правихме секторна резидба. Използвахме стандартна овощарска замазка, която през сезона от температурните амплитуди, студено и топло, всъщност тя се втвърди и падна. Именно там започнаха гнилостни процеси. Arbocol Silver започнахме да използваме още преди 3 години. Нещо, което забелязахме при него, че не позволява отлепяне на кората от самата дървесина и предпазва от гнилостните процеси. Именно и тези процеси са предпоставка да привличат видовете беловинояди, както и видовете златки. Знаете, дървета, които са под стрес, именно те излъчват алиохимикали, които привличат този тип вредители. И също така мястото, което е нанесено Arbocol Silver, остава съхранено за следващ сезон. Сега ще ви покажа едно място от това дърво, което преди точно 3 години сме правили секторна резидба. Тук беше нанесена всъщност стандартна овощарска замазка, която ще видите, тя не е останала нищо от нея, тъй като е паднала. И всъщност именно тук започват гнилостните процеси. Това е и причината ние да започнем да работим с Arbocol Silver. Покажем и Arbocol Silver нанесен миналата година на вишна, за да видите как се е съхранил. Всъщност Arbocol Silver се работи, хоби опаковката се работи много лесно, тъй като тя е със собствен апликатор. На действие нанася се доста икономично на тънък слой, но това не пречи да защитава отреза до момента, когато започне да се образуват нови клетки от самата кора и да заздравява раната. Всъщност повече за този продукт може да откриете в нашия сайт за чистахрана.com. Също така и може да видите местата на нашите партньори с физически обекти. Те също ще ви разкажат доста информация за нашите продукти. Това е накратко за продукта Arbocol Silver. Успешно градинарстване!